Добър вечер, скъпи мои съграждани, на най-красивия град в света. Искам специално като кмет на града да благодаря и да поздравя групата Merry Boys Band, бургазлии, във връзка с кампанията за връщане в Бургас. Искам да им благодаря за този жест и начина, по който го правят. Тази кампания вече от 3 години съществува много активно. Много известни бургазлии, реализирали се в България и по света, намират повод да се върнат, да се завърнат към своите спомени, своите сантименти и да преоткриват новите случващи се неща и развитието на града. Тяхната песен "Дългото пътуване" по естествен начин се превърна в един символ на кампанията за връщане в Бургас. Тя е заредена с много смисъл и емоционален заряд. Те са изключително привлекателни и изключително талантливи млади хора. Искам още веднъж чрез вашите аплодисменти да им благодарим за това, че ще доставят удоволствие на бургаската публика и своя талант. И специално искам да им връча символа на Свети Николай Чудотворец, патрона на град Бургас, защото всеки, който е известен бургазлиец се завърне, ние го даряваме с тази статуетка и чрез нея да се сещат за нашия град и да намират все повече и повече поводи да се връщат в Бургас. Благодаря. Благодаря за тази чест от името на цялата група. Наистина е страхотно да се завърнеш у дома. Всъщност, кой каза, че никой не е пророк в собствената си страна? Това не важи за Бургас. Със сигурност не важи. Завръщаме се в Бургас горди от това, че сме родени в най-красивия град. Не случайно той беше обявен според мен за най-добрия град за живеене. И ви благодарим за това, че сте тук тази вечер. След малко ще имате възможност да чуете групата. Благодарим ви още веднъж. Sim.
живее.